Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. Toshiba, монтаж по всяко време. Sevex Pharma, рекламна агенция Blue Advertising. Аптеки Адонис, извор на красота и здраве. Комнет, доверете ни се и вие. Variform USA вече в България. Рекламна агенция Emart. Имам идея. Имам идея. Имам идея. Кадър от Любо Лежанка. Морска звезда. Дискотеката в Сливен. Любчо, тези момичета са наши приятелки. Искаш ли да се запознаеш? Може да ходим заедно някъде. Какво правиш? Танцувам се. О, ахо мека. На мен тук си ми е добре. Ахо с***. Аз спим да видя моята приятелка. Здравейте, аз съм Киро Скалата, вие гледате правилното Fitness Mania, един малък скетч за загрявка. Любо Лежанката и Митю Крика са известни като Beavis and Butthead в нашото шоу. Но до мен не е нито Beavis and Butthead, нито Любо Лежанката, нито Митю Крика, въпреки че до мен е една също силна на Лежанката, дама Мартина, която последен ден тренира, беше и много тежко от понеделник до четвъртък. Но сега ще падат най-тежки тренировки, защото ще работим за крака, за пръсти, за бедра. Искам да забележите нейните пръсти. Видях ги на сцената вчера на състезанието. Те пръсти генетично ли сте толкова добри? В смисъл? Трениране си. Какво си правила за пръсти? Качва се по стълби. Тя има почти по-добър пръсец от моя. Това е, врач, аз тренирам за пръсти. Тя не тренира кой знае колко и има. Сега ще покажа едно упражнение за пръсти, което е доста приятно. Казва се Дънки Райзес на латиница, което означава магарешко. Защо? Сега ще обясня. Магарешко яздене. Упражнението, което ще ти покажа, се казва магарешко, в случая ти ще ме яздиш. За съжаление. Не, аз не я, защото съм много тежък и няма да ме издържи. А може да ме издържиш. Това да видиш. Едно време Арнолд Шварценегер съм гледал да го прави с три момичета. Просто трябва да ме скачиш на кръста. Давай, качи се. Да? Може да скачиш, да. Така. Много е хубаво да правите това упражнение с живо тегло. Лично аз съм качвал един мой приятел, Сашко, който дойде в залата преди време, беше 78 кг, малко по-късно стана 210. До Сашко беше застанал още един млад човек с лично тегло около 130 кг. Смятайки тях двамата, плюс още на момиченце 50 кг, бях качил над 300 кг върху себе си. Упражнението е доста приятно, обаче когато го правите с три блондинки, може и брюнетки, средно тегло 45-50 кг. Спускаме бавно надолу и задържаме в горната точка. Упражнението е много готино, между другото, защото разтяга прекрасно пръстите и за мен то е най-доброто упражнение за пръсти. Да, обаче аз сега ще го правя, няма да се качваш ти. Ами няма да се качвам аз, защото съм доста тежък, но можеш да викнеме някоя приятелка, ти имаш здрава мускулатура. Друг модел, който да те поязди. Харесва ти да се яздиш на мен? Ще падна. Няма да паднеш, ще се. Когато правите го бавно, стабилно, когато почвате да усещате парещата болка в пръстите, може да свиете темпото и да изгорите до край. Добре ли? Да, много бе готов. Ти си незда. Яздиш расов жребец. Значи до басейна можеш да ме закажеш. Пръците са много силен мускул, те могат да продоляват големи тежести. Тези мускули се натоварят почти всеки ден, докато ходим. Затова трябва да ги шашкаме по нестандартен начин, за да могат да отговорят на натоварването. Не смятам да я язда, макар че съм сигурен, че може да ме издържи. Леко ще я понатисна и ще предложа на другата наша моделка да се качи върху нея. Да видим дали ще стане. Усещаш ли го, бе? Без тежест. Дори без тежест. Не, така не се усещам, така усещам нищо. Е, така усещам, да.
в по-модерните зали има специализирани машини за магарешко. И така, ще продължаваме с краката, ще ти покажа едно много простичко упражнение, което се прави вкъщи. Ако нямаш време да отидеш в фитнес залата, напади се казва. Може заедно да го правим, но споредно оставаш така с крака напред. Окей, пускаш бавно надолу, така, за да не си удреш коляното, нали, сещаш под напрежение. Като се хванеш с крака тук, ще усетиш, с ръцете, извинявай, се хвани да усетиш как се напрягат. Малко по-напред го дай още крака. Така, по-изправена. А, така. Акцентът е върху бедрото, задната част на бедрото, седалищния мускул, може да спитнеш тук задника, да видиш как и той се товари. Така. Правиме 20 повторения за единия крак, докато усетиш параща болка. Хубаво е да го правиш до тук. А, така. Пускаш. Окей. Добре, дишаш ли? Дишам малко. Така, сменяме крака. Нападите са упражнение, при което могат да се използват дъмбели, гирички в ръцете или штанга на гърба. В случай, че вашите крака са много силни. Минай спокойно, това е реалити. Работи си. След като направите по 2-3 серии за всеки крак по 20-30 повторения, цак, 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 цак. Няма никаква почивка, пулсът ти е качен. Качи ли ти се пулса? Не. Хубаво е да мериш така. Така ли е хубаво? Да, да мериш така пулса. А, мога качи ли си? Иначе така се мери. Оригинално. Така, следващото упражнение, което правим за крака, е клякане. Можеш ли да станеш като балерина, така? Окей, по-широко разкрача. А, така, спускаме бавно. О, супер, разтегната си много, браво. А, така, пукаш малко. Окей, давай. Добре. Усещаш ли тука? Задната част. И седалището държ, да видиш. Не заключвай до край. Напрекъснато напрежение. Издишваш горната точка. Даваш напред. Има много методи за клякане. Аз давам за начинаещите и средно напреднали този елементарен на пръв поглед метод за клякане, при който обаче трябва да сте добре разтегнати, за да може да го изпълнявате правилно. През цялото време вашите мускули са в напрежение. Вие товарите всички части на краката, седалището, отчасти продълговатия гръбен мускул и корема. Усещаш ли запалване? А, така, уж нищо, няма тежест на гърба. Тренировките петък, събота, неделя няма да бъдат предавани по телевизията. Те са от друго естество, а може и да няма тренировки. Това беше моя флаш, който съдържа 1 гигабайт памет, напълно достатъчна да запаметите тренировката, която аз ви показах. Ако нямате флаш 1 гигабайт, запишете си на видеокасетка това, което видяхте в преданието Fitness Mania. Чао! Чао от мен! Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. AMG Publishing, BG Trainer. Аптеки Адонис, извор на красота и здраве. Комнет, доверете ни се и вие. ProLab.
Quantum Revolution. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.